архив Огнян Пунев се занимава с проблемите на бежанците. Преди 2 години в архива стартира проект за изваждането на документите, свързани с имотите на тракийските бежанци. След Балканските и Първата световна война, с половин милион бежанци на гърба си, българската държава сформира специална комисия. Тя описва всички имоти, които бежанците са оставили по родните си места в така наречените домакински книги. В тях е записано името на титуляра на тези сведения, т.е. главата на семейството бежанци. В случая, ето, това е Иван Георгиев. Той притежава една къща, ниви в размер на 160 декара. Пише, има графа, кой сега използва имота му, пише турската държава. Тези документи, данните от тях бяха вкарани в електронна база с цел улесняване на потребителите на тази информация, на гражданите от страната. От базата данни всеки наследник на тракийските бежанци може да провери какво има в архивите за рода му. Селото е Мокрошево. Търсиме семейството на Войно Иванов и съпругата му Станка. Търсенето завършва без резултат. Сега, знаете ли друго населено място, откъдето идват тези бежанци? Трябва турското име на селото да проверим какво е. Войно Иванов от Мокрошово, заселен в Вресово, Айтоско. Това са били много богати хора. Това са едни от най-богатите краища. Всъщност, ние засичаме документите, защото в началото ни се сториха, че някои звучат неправдоподобно по 600, по 700, по 1000 декара земя. Това, което в България е почти много рядко се среща, освен в Дунавската река. Държавната агенция Архиви е изробила документи и сведения за 4,5 милиона декара земи и около 20 000 сгради, които са били собственост на българи в Одринска Тракия и Мала Азия. През лятото на миналата година Кера Крайба отива заедно с още десетки тракийци на екскурзия до Турция, за да види с очите си това, което са оставили след себе си и нейните предци. Само в нашото село вече, в България, там кмета на посрещна много. Изчакаха на цялото село, почти бяха събрани. Разгледахме там, даже имаше много тека съборени къщи, ти повече стояха в тези села. Сега, след като въпросът влезе в доклада на Европейския парламент, България и Турция седнаха на масата на преговорите. Според дипломати обаче тракийския проблем е само една малка част от спорните въпроси, а Турция няма да пропусне да го използва като кос за изпълнението на своите искания. Пример за това е изграждането на язовир на река Тунджа в българската територия. Искане поставено от турския премиер Реджеп Ердоган при визитата в Истанбул на българския му колега Бойко Борисов в края на миналата седмица. Посещението на Борисов мина под знака на гаф, сътворен от министъра без портфейл Божидар Димитров. Директора на Националния исторически музей заяви, че изплащането на 20 милиарда компенсации трябва да бъдат поставени като условия за подкрепата на България за влизането на Турция в Европейския съюз. Премиерът вдигна жълт картон. Скастерения се оправда, че е сбъркал. Беше отправена препоръка. Препоръка не условие, както аз бърках, признавам, и създаде известно обтягане на отношенията. Според председателя на Съюза на тракийските дружества Костадин Карамитев, гафът на Божидар Димитров ще даде ход повече на Турция в преговорите. Съдбата на преговорите да се остави в ръцете само на дипломатите и на експертите. Всички други, които нямат нищо общо с преговорите, политици, депутати, министри да спрат повече да се занимават, защото пречат. При посещението на премиера Бойко Борисов в Турция много други теми изместиха въпросът за тракийските бежанци. Българските журналисти все пак попитаха турския министър-председател Ердоган, ще има ли решение. В момента в тази посока смесените комисии продължават да работят. Те ще приключат своята работа и ако действително се окаже, че трябва да бъдат изплатени тези компенсации, тогава съответно ще бъдат предприети съответните мерки. Липсата на конкретика в отговора на Ердоган може да се тълкува и с положителен и с отрицателен знак, коментираха дипломати. На близо 800 хиляди българи, наследници на бежанците от Одринска Тракия и Мала Азия, отново остава чакането и надеждата. Надеждата, че хилядите изгонени, избити и поругани ще получат признание и възмездие. Някога.
е трагичната съдба на бежанците. Така че въпросът е, според мен, като историк го казвам, не само те да бъдат обезщетени, но турското правителство или турската държава да признае тракийския геноцид. Аз съм удовлетворена, че отидах, видях мястото. А пък сега за пари, като че ли трябва да има някакво възмездие, защото са оставили доста нещо. Ние, разбира се, няма да се позовавам на историята, за да ровим за омраза и за вражди, но в историята, освен истина, трябва да има и справедливост.